Добре. Добре, и здравейте хора. Днес това ми е първия клип с звук, така да го кажем. Аз сега първо искам да видя дали ще ми тръгне, защото на камсията ми пише, че има проблем с обработването и не ми тръгва, така че дано от тази програмка да тръгва. Днес искам да поиграем с вас малко CS. Така. Може много да видим, така че ще изключим звука. Ето го българска трева. Няма хора много. Имам слушалки като на вената, може да направим унбоксинг, ама вече съм ги отварил, така че. Добре. Добре. О, фак. Те са с кавлашници, аз бъде с най-залухавото нещо. Тук ли е Легаврача или Америка, дека ли? Да еба. Килнаха. Горцико. Тук се правят всички, така че нека да се махнем тук. Си ходиме. Видя се да погледам, за да снимам, защото ще е само. Така... Аз съм се спалнал и те вече са ме убили, се. Пъти. Вземи. 240 такива за VIP. Малко хора сме. Мри бе! Който повече от сафка, но това е друг въпрос. Мри бе. Не съм с хак. Аз никога не снимам с хак. Или от тези сорта е нещо, което си мислите. Добре, толкова. Кимаха. Деба! Чакайте. Така. Това е моя. Казвам се от бурканите съм бягал. Само ако трябва да но все пак. Мари бе, майка ти. Виж 43 кг за VIP. Ето лата на мен не ми дава страната, му остане една кръв. No, sharing for you. Oh my god. Това е много яко. Умирай. Така. 14 стабилно. Да.
Ja se чистне перосвам, бе. А не ми да стрелям, бе. Какво е това? Аре, вземи. Вземи, бе, купак. Мари, бе. Това не те посърно. Знаете ли що, хора? Защото, примерно, сега секунд си играя. В смисъл... Така. Искам да си играя, нали? И после да си мисля, че това е VIP. Нали, аз убих всички 250 кг. Добре. И си помислих, че това VIP е за винаги. Излизам и влизам и 250 кг за VIP. И си викам, really нига. Честно ми казвам, really нига. Да няма да стигна до това. Виждате ги те тук. Скоро няма да снимам с фейскам. Значи не искам, не знам. Значи не искам, но не знам как да си го сложа. Буквално. Аз съм голям, че ще я хова за баничка. Лал. Може да мисля, че мишката. Мишката между другото ме я буди. Слойките са ми Firefighter на текът на вената. Има някой. Да, хора. Искам да рекламирам един мой много яко пич. XD. Believe. Ако гледаш това, невъзможно да гледаш това. Ама все пак, ако гледаш това XD, рекламирам го, защото е много як пич и много ме кефи. Така че ще има линка за клипа в описанието. Предполага за вената, вече знаете, ма Believe, той е една изгряваща звезда. Както Believe, супергерой. Believe, супергерой. Като революция. Бутикария революция. Пейнига. Интро няма да мога да слагам. Мързи ме. Мързи ме да слагам интрото. Няма да мога да слагам интрото. Не. То такъв съм мислива. Не го уби този. Много върнавателно ви кажа, че съм от София. Просто в моето даско имам доста така... Не, такива, които не са от София, от Пазарджик, от Каспичан, Перник. И аз от тях съм си се научил да говоря на човек. Човек е така, от Тямбо има много. Така че да. О, 31, 25. О, га умри, бе. Говоря, че не ми си не получите. Обаче ще е малко в... Не за това ще бъде първи клип с такъв, така че искам да се покажите, че толкова мек гласа. Как толкова мек гласа. Но откъснете аз мога да използвам и такова.
Е модератор на глас. Аз му съм на 50. Аз ползвам модератор на глас на 12. Не. Защо? Аз винаги... О май гаш! Той сигурно е тук слиза. Аре бе! Аре ба! Его е! Его е! Би го! Би го! Какво ти казвам? Съжалявам, ако ми е някакво такова много бъгаво. Много е... Много е отпреде да това. Ножа. Ножа всъщност ми от CSGO скиновете. Имам такъв хак, аз имам и CSGO. И аз също имам такъв хак. Който може да си прехвърлям скинове от CS6 към CSGO. Ама не мисля да го ставам, защото това ще е тъпо. Познавам, че има много хейтове. Че трябва да се откажа да снимам и да си да работи. Не, то е ясно, че ще има много хейтове. Много хейтове ще има, това е ясно. Вот се убих, останах само аз. О, не. Това ще махна. О, щупих го. Щупих го, бат. Тай тръгне. Не. Фу, не чук. Не. Оф, не! Рели ни го. Мисля, че трябва да спирам клипа, ход да ям. Но след това клипа ще към 20 минути. Защото ми е тъп 9 и смахач кабел. Ами супер ми си пълне. Екстра. Дева майка му. Мен вече ме кикнаха. Съдиха ме, че от копирайт. Да, наистина. Надявам се да събирам много гледане, не че за парите или за тези работи. Просто искам да... Не така с да го правя аз. Исках просто да почна да снимам и да видя в чувство да тук да хейтва или нещо от сорта, не знам. Или пък
да видя как някой ти помага, че ще си по-добър. И такива работи, смисъл, мисля, че ще е много яко. Вече имам един, който е Юи Клан дета. Дали ще мога да читнем играта? Няма да може. Деба Майкъл. Какво е това, бе, брат? О, гъбе! Батутуле. Това е да се самоубиеш от нещото. Да. Доста яко да се самоубиеш от нещото, защото му право кеф. Да. Може би не съм толкова голямо право на тази игра. Мисъл на този театър. Какво? Това е никакъв коментар, братле. Охо, не мисля това да е за клип, защото ще само мога ще щупа компа.